Съвместна информационна среща-семинар на Националната служба за съвети в земеделието, териториален офис Добрич и Селско-стопанска академия в лицето на Доброджански земеделски институт организираха днес в областна управа Добрич. Темата на семинара бе протеинови култури, значение, биологични изисквания, сортове, място в сейд по обращението и технология на отглеждане. Маринела Георгиева, ръководител на областната служба за съвети в земеделието, разви целите на семинара. Старши научен сътрудник, доктор на селско-стопанската наука Димитър Генчев от Доброджанския земеделски институт представи базови семена. Ако приемем, че 5 кг фасул консумира всеки човек на година, то трябва да се засеят 350 000 декара, посочи ученият. За целта са необходими 1817 кг семена на хектар. Има определено недостиг на семена и е погрешно мнението, че ДЗИ трябва да осигурява семената за цялата страна, изтъкна Генчев. Земеделските производители той посъветва да сеят сортове за директно прибиране. За пример даде сорт Елексир. Сортовете за директна жътва са готови до 20 юли и можеш да ползваш най-добрият комбайн за тях – кейс с роторен барабан. Новите сортове – Блян, Устрем, Вежен – имат тежина 340-350 грама, 1000 семена, за разлика от сорт Добруджа, който е сравнително по-лег. На семинара беше презентиран и планински боб – смилянски и родоилски – по името на селата, където се отглежда.